отново с въпросите ви, скъпи приятели. Христо Добрев изпраща един много интересен технически въпрос. Каква част от композитната конфигурация на съвременните болиди е изградена от трислойните панели, било пчелна пита или с пенопласт, и каква част е от ламинат, пак карбонов ламинат? Значи, това, което можем да кажем, попитах между другото мой много близък човек в един от отборите, евентуално за процентно съотношение, нямам точна цифра, но примерно от класически така трислоен композитен материал, било с пчелна пита между двата ламината, било с пенопласт, са изградени най-тежко натоварените структури в автомобила, примерно кокпита, който трябва да понася големите натоварвания. Краш структурата също в някаква степен, но огромна част от останалите компоненти са просто от ламинат, много по-тънък, така различен по структура ламинат, в който може да има различни въглеродни структури. Освен това може да има, примерно, стъклена структура, стъклена вата, такъв тип структура, гума или нещо подобно. И те са в различните части от колата, са поставени различни такива далеч по-леки, еднослойни материали. Значи цялата идея пак е да бъде всичко изключително леко и в същото време изключително здраво. Но действително може би е трудно да се пресметне каква част е с класическия, в крайна сметка, пчелната пита за първи път с два слоя между тях. Пчелна пита имаше в Ферари 82-а година, нали, на Жил Вилньов колата, изградена по този начин. После вече Макларана беше с напълно карбонов кокпит. Но тези структури, буквално според мен, елемент за елемент се променят и сега с 3D принтирането тези, които са по-тежки структури, стават се по-малко. Нали? Търси се вариант всичко да бъде произведено много бързо и много леко и естествено да бъде и сравнително по-евтино. Така че това са всички тези неща имат значение. И това, което бих могъл да кажа, използват се едните и другите, не знам в какво съотношение. Може би тези, които са трислойните панели, са приблизително около 30% от колата. Всичко останало трябва да бъде от или 40% максимум. Но зависи по какъв начин. Ако гледаме като бройка компоненти или като тегло, не знам. Но наистина темата е много интересна. Карбоновите технологии продължават да се развиват. Според мен те ще потърсят варианти още и още да намират начин да улекотяват и да използват еднослойни ламинати, за да направят автомобила максимално лек, в същото време ефективен и добър за балансиране. Защото колкото по-лека е конструкцията, толкова повече баласт можеш да сложиш, така че да го нагласиш както ти искаш в дори конкретната писта на конкретното състезание. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.